Viele physisch. Ви търсите нокаута. Не търсите. Той трябва вади от разстояние. От равновесие. Това с някакво шамарче няма да стане. Всеки блок е опорна точка за... Това е опорна точка. Всяка защита е атака. Всеки блок и удар. Всеки удар е опорна точка. Рамо. Таза. Без значение локите. Как ще? Влизате ли? Без значение май герлише. Без значение ушир герлише. Особено като 90 градуса.